Числа 21 глава, от 4 стих ще прочетем надолу. Книгата Числа казва, че е книга, пророческа книга. Но цялото писание е боговдухновено и цялото писание е пророчество. Числа 21 глава. От 4 стих ще прочетем надолу. Там ли сте? Всички там ли сте? Добре. А когато отпътуваха от планината Ор по пътя към Червеното море, за да обиколят Едомската земя, народът излезе от търпение в душата си поради пътя. И народът говори против Бога и против Мойсей. Защо не изведохте от Египет да измрем в пустинята? Защо? Защото няма нито хляб, нито вода и душата ни се отвръщава от този никакъв хляб. Представете ли си, с мощната ръка Бог ги извади от робство от Египет? Знаете ли какво е да си роб? Ти нямаш думата. Ти нямаш собствено мнение. Ти не можеш да кажеш не. Бяха под робство 430 години. Бог раздели морето на две, за да преминат. Избави ги от ръката на войската на фараона. Но те пак бяха непокорни. Знаете ли, пътят от Египет до обетаваната земя, знаете ли колко дена е? 11 дена. А те се лутаха 40 години. Защо? Защото бяха коварен народ. Негодуваха винаги. Мойсей ги наричаше бунтовници. Защото винаги се бунтуваха против Бог. Винаги се бунтуваха. Някои казват, за 40 години Бог ги дресираше в пустинята. Бог ги разчупваше в пустинята, за да бъдат покорни. И вместо да са признателни, благодарни, те се оплакваха. Бог ги извади от робство. Те бяха роби. И когато излязоха от Египет, те бяха богати. От бедни излязоха богати. Но те пак не негодуваха против Бог. Най-големият трансфер в човешката история беше когато излязоха от Египет. Представям си как жените им се фукаха едни на други. Едната вика, виж ми пръстена, другата вика, виж ми пендара, третата вика, виж ми обиците. Също така и при мъжете. От бедни излязоха богаташи. И знаете ли какво направиха? Направиха си теле и се поклониха на собственото си богатство. Забравиха благословителя и се привързаха към благословението. Много от нас го правят днес късно време. Дори сравниха маната от небето с никакъв хляб. Представяте ли? Бог да ти даде нещо от небето и ти да не го считаш за нищо. Да кажеш нищо, това е никакъв хляб. Душата ни се отвръщава от него. В синодалния превод се казва лоша храна. От което може да се предложи, че приемаха манната като нещо, което беше малоценно и незадоволително за тях. Реваха в пустинята за риби, за месо. Предпочитаха да бъдат пак роби, само да имат ядене. А Бог им даваше небесна манна от небето. Била е толкова вкусна и хубава, че израелтяните са яли и тази храна 40 години в пустинята. И знаете ли, краката им не са отекли.
Нито един немощен нямаше между тях. Бог ги снабди с храна за шампиони. Бог им даваше храна за шампиони, която ги пазеше от болести и заболявания. Храна, която слизаше ежедневно от небето, всяка сутрин. Всичко, което е трябвало да направят, всяка сутрин е да се съберат достатъчно спред колкото може да я изядат. И въпреки това, те презряха манната. Въпреки това, те презряха манната, която слизаше от небето. Трябва да внимаваме, да не третираме Исус като нищо и никакъв хляб, захвърляйки го в периферията на нашите поучения. Много днес от църквите изхвърлят Христос от периферията на своите учения. Започват да проповядват себе си, започват да проповядват делата си, започват да проповядват кой може да проповядва повече. Къде е Христос, цялата картина, се питам. Къде е Христос и Неговото завършено дело, се питам. Къде е Христос и Неговата любов, се питам. Къде е Христос и Неговата прошка, се питам. Къде е Христовата благодат? Къде е Христос в цялата картина? Понеже съм застанал да проповядвам, ще проповядвам само Христос. И само Христос трябва да бъде издигнат за този амвон. Само Христос и Неговото завършено дело. Църквата днес трябва да внимава да не прави същата грешка, които израелтяните направиха. Която нарекоха манната от Бог никакъв хляб. Да ви кажа ли едно нещо? Маната, която слизаше от небето, беше преобраз на Исус Христос. Маната, която слизаше от небето, беше преобраз на Исус Христос. След малко ще го разберете. Самият Господ каза: аз съм хлябът на живота. Бащите ви ядоха манна в пустинята и измряха. Това тук е хлябът, който слиза от небето, за да яде човек от него и да не умре. В Йоан 6 глава 48 до 50 и 51 стих го казва. Аз съм хлябът, казва Исус Христос. Дори имаше хора, които казват: ние да едем от плътта му, ние да едем от него. Исус беше небесната манна, която слизаше от небето ежедневно за израелтяните. На много места недостатъчно се набляга върху Исус Христос, но се отделя прекоремно внимание върху всякакви доктрини, извлечени от Словото. Не казвам, че църквите не трябва да проповядват принципи върху ключове на мъдростта, финансови принципи, мотивационни послания, лидерство. Това, което казваме, че трябва те да проповядат Христос и Неговото завършено дело. Църквата днес трябва да проповядва само Христос. Да не проповядва себе си. Да не проповядва своите човешки дела. Къде е Христос и Неговото дело, се питам днес. Къде е Христос и Неговото завършено дело, се питам днес. Нека ви кажа нещо. Никой, който не се фокусира върху Исус Христос и Неговото завършено дело, няма нито Божията мъдрост, нито Божията сила. Защото Библията казва, че Христос и то разпнат е Божията мъдрост и Божията сила. В 1 Коринтияни 23 глава, 1 глава 23 стих го пише. Той е истинският хляб от небето и само Той може да насища. Само Христос може да насища. Нека ви кажа нещо. Дяволът се страхува, когато проповядваме разпънатият Христос. Дяволът се страхува, когато проповядваме разпънатият Христос. Защото знае, че когато разберем как Бог изпрати своя единороден син, за да умре на кръста за нас, ще видим, че имаме милостив Бог, който ни обича безусловно.
Затова се казва, те ще познаят истината. Истината ще ги направи какво? Свободни! Халелуя! Халелуя! Нека се добавя само още едно нещо. Знаете ли, че израелтяните трябваше всяка сутрин да излизат и да събират манна? Знаете ли това? Манната не можеше да бъде складирана за през нощта, защото ще се да се вмирише и да се развали. Никой няма да... Мога ли да ви питам нещо? Някой ще яде ли нещо, което мирише или е развалено? Не, та ние след един час чашката, която седи, след 20 минути не мога да я пием същата, пълним си нова. На какво остава да ядем нещо, което мирише или което е развалено? Маната не можеше да бъде складирана, защото ще се да развади червей. Чудили ли сте се защо просто Бог не им даде манна за една седмица напред? Не знаете? Защото Бог иска всеки ден да отваряме писанията и да си съберем прасна манна от Исус Христос. Той не иска да живеем с отминали и застояли откровения за Исус Христос, защото милостите, откровенията му и благословенията му се подновяват всяка сутрин, когато отваряме писанието да прочетем. Една проповедничка се молише и пита Бог: Господи, искам да ми говориш. И знаете ли Бог какво й отговори? Искаш един път да ти говоря или по-често да ти говоря? И питам се днес: искаме да ни говори Господ по-често или само един път? Тогава трябва да отваряме писанията и да се съберем манна от Исус Христос. Докато наскоро бях на телефона, излезе ми една картина, която пишеше: Бог не ми говори. И един пише по-надолу: отвори Библията и Бог ще ти говори. Отвори Библията и Бог ще ти говори. Нека продължим в 6 стих. Затова Господ изпрати между народа змии, усойници, които хапеха народа и измря много народ от Израил. Тогава народът дойде при Моисей и каза: съгрешихме. За това, че говорихме против Господа и против тебе. Помоли се на Господа да махне змиите от нас. И Моисей се помоли за народа. Амин. А Господ каза на Моисей, 8 стих: направи си от мед една змия, усойница, и я сложи на висока върлина, на дълъг прът. И всеки ухапан, като погледне към нея, ще остане жив. Амин. И така Моисей направи медна змия и сложи на най-високата върлина. И когато змия ухапеше на някого, той като погледнеше към медната змия и оставаше жив. Амин. Нека продължим с това, което се случи. След като израелтяните възроптяха и се оплакваха, Библията се казва, че Бог изпрати между тях отровни змии, които хапеха народа. И доста от израелтяните измряха. Нека ви кажа нещо. Важно е да помним, че змиите винаги са си били в пустинята. Винаги има змии в пустинята, скорпиони. И в църквата има змии. И в църквата има змии. Исус казва в Новия Завет: бъдете хитри като змиите. А не да бъдем като змиите. Студени. Змията е студена. От 5 години служат заедно, слава на Бога, не могат да си кажат. Всеки ден се виждат, почти всеки ден се виждат вънка по улицата и слава на Бога не си казват. Трябва да бъдем мъдри като змиите, а не да бъдем змии. Не трябва да бъдем змии. Трябва да бъдем топли. Защото онзи, който обича, той е от Бога. Онзи, който мрази, той не е от Бога.
Всичко, което Бог направи, беше да вдигне защитата си от хората, които възроптяха срещу Бог и Моисей. Слава на Господа, че в Новия завет на благодата, под които сме вие и всички ние, Бог никога няма да вдигне защитата си от нас. Нека го имаме това в умът. Но нека ви кажа, не внимавайте да не отхвърлите благодата и защитата му. И започнете да уповавате на собствената си защита. В момента, когато го правим, ще се разбием жестоко. В момента, когато започнем да уповаваме на себе си, на своята защита или защитата на финансите, ще се разбием доста тежко. Тогава хората отидоха при Моисей и той се помоли за тях. След това Господ каза на Моисей: направи си една отровна змия и я сложи на прът. И всеки ухапан, който я погледнеше, ще остане жив. Моисей направи бронзовата змия и я сложи на прът. И когато змия ухапваше някого и той погледнеше към бронзовата змия, която Моисей издигна, оставаше жив. Представяте ли си на колко високо трябваше да бъде издигната тази медна змия, за да може целият народ да го види? Нека ви кажа, бронзовата змия върху пръта е преобраз на Исус Христос на кръста. Някой ще каже сега: а защо Исус приличи себе си на змия? След като по никакъв начин не прилича на нея. Той е красив, той е несравним, превъзходен и целият е прекрасен. Амин, слава на Бога. Не прилича на нея. Нали виждаме, че Исус на кръста стана проклет с проклятията, които ние заслужавахме за нашите грехове. Исус на кръста стана проклет заради нас. Той нанесе нашите проклятия, които ние заслужавахме заради нашите грехове и беззакония. Той, който не знаеше грях, стана грях. На кръста Исус стана змия, преобраз на проклетото създание, така че ти и аз да си идем свободни. Нека ви кажа нещо. Чрез неговата жертва на кръста, това виновно създание, което докара смърт в Едемската градина, стана символ на неговата благодат. Сякаш нещо, което беше толкова грозно, Бог го превърна в нещо толкова красиво. Ето това се случва, когато позволим неговата благодат да дойде в живота ни. Той взима всички грозни наши неща и ги превръща в хубави и красиви. Някой ще каже: а защо бронзова змия? Защо просто Моисей не постави истинска змия на пръта? Нека ти кажа нещо. Защото това щеше да развали преобраза. Исус не дойде в греховна плът. Той дойде в подобие на греховна плът. Защото Исус слезе от небето. Кръвта слезе от небето. Исус не дойде в подобие на греховна смърт. В Римляни 8.3 го пише. Има огромна разлика. Исус не знаеше грях и в него нямаше грях. Следователно не може да бъде изобразен като истинска змия. Той беше изобразен като бронзова фигурка, направена да прилича на змия. Защо бронзова? В Библията бронзът се говори за съд. В Библията бронзът се говори за съд. Например, олтарът за всеизгаряния на жертвите от животни
беше направен от акациево дърво и обкован с бронз. В Изход 27 глава го пише. Така че да видиш Исус като бронзовата змия е да видиш преобраз на Божия съд, който се излива върху Исус на кръста. Бог не иска да гледаме на себе си бедите си, болестите си и заболяванията си. Само един поглед към Исус, който понесе всичките ни грехове, проклятия и присъдата на кръста, всички ние ще живеем. Само един поглед към Христос и ние всички ще живеем. С един поглед към Христос ще бъдем изцелени. Един поглед към Христос ще бъдем възстановени. Бронзовата змия беше сложена на прът и Моисей трябваше да я издигне на високо, че всички израелтяни да могат да я видят. Бяха колко на брой? Около 250 хиляди. Казват, че около 250 хиляди на брой бяха. Представете си колко високо трябваше, колко дълъг, колко нависоко трябваше да издигне тази медна змия, че всеки поглед, човешки поглед, когато я взере, когато я види, да оставаше жив. По същия начин Бог издигна Исус на кръста, за да може целият свят да го види. Той умря победител на кръста. Дори когато беше в средата, това също символизираше неговата победа. Футболистите, когато играят, когато получават награди, на трето място се слага от дясната страна, например. На второ място от лявата страна. И на първо място по средата. Бог разчупи зъбите на неприятеля. Бог щупи зъбите на онзи, който рикае. Бог да го смъври. Всеки, който погледне към Исус и види греховете си, проклятията и болестите си, наказани върху неговото тяло, ще се спаси, ще се изцери и ще живее. Алелуя! Нека ви кажа нещо. Библията не казва да гледаме към Моисей, чрез когото законът, нали, 10 Божиите заповеди. Тя казва да погледнем към Исус. И не просто към Исус, който ходеше помежду нас преди 2000 години, между хората. Исус и то разпнат. Това е нашето решение на всички трудности. Разпънатият Исус Христос. Той е нашият спасител. Той е нашият, който реши, той е нашият спасител. Само когато погледнем към Него, всичките ни проблеми ще бъдат разрешени. Всичките болести ще бъдат премахнати. Нека ви кажа нещо. Спри да се занимаваш със себе си и усилията си. Спри да се не смята за недостоен. Започни да се занимаваш с Исус и Неговото завършено дело. Започни да изследваш Писанията за всичко, което се отнася до Него. И почувствай как сърцето ти бие, когато Святия Дух ти открива неща и тайни за Него. Нека ви кажа, имаме чудесен Спасител. Нека си отвърнем погледа от собствените ни рани и болки и нека просто погледнем към Исус, който ще ни спаси, който ще ни изцели и който ще ни благослови. Някой ще каже, да не би сравняваш Исус с змията в пустинята.
Не. Самият Исус даде това сравнение и ние наричаме това преобраз. Искате ли да го прочетете? В Йоан 3 глава 14-15 стих се казва: И когато Моисей издигна менната змия на дърво в пустинята, така трябва Синът човешки да бъде издигнат, да всеки, който вярва в него, да не погине, а да има вечен живот. Халелуя, амин. Погледни към кръста и ще останеш жив. Погледни към кръста. Благодари му за жертвата, която направи за тебе. Благодари му, когато минаваш през реки. Благодари му, когато минаваш през морето. Благодари му, когато минаваш дори в пустинята. Защото Библията казва: благодарете непрестанно за Бога. Благодарете непрестанно на Бога. През каквато ситуация минаваш, с онзи малък човек, който хващаш за ръка, благодари, че го имаш. Когато си отворим очите сутринта, не първата работа да запалим цигарата. Не първата работа да вземем телефона. Кой какво е качил в Инстаграм или Фейсбук или в ТикТок. Първата работа е: трябва да се помолим към нашия Господ, че си отворихме очите и че сме живи и здрави и виждаме любимите си хора, които са покрай нас. Нека погледнем към Христос, за да останем живи. Бъдете благословени!